И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм VBS Games и днес ще ви покажа как да хакнете Five Nights at Freddy. Първо ще вляза в играта да ви покажа, че нищо не съм правил преди клипа. Ето, първа нощ. И за сега влизате в папката. После ето тук пишете процент, app, data, процент, enter. И после търсите MF Applications, отивате на Freddy и после го отваряте със това. Окей. И после ето и левел го правите на 5, Live са на 5, Beat Game на 1, Beat 6 на 1 и Beat 7 на 1. Натискате хикса, после Save и после това го махате. И после влизате си в играта. И ето. Това е. Ето, 5-та нощ, 6-та нощ и къста найт също. Това беше този клип, дано да съм помогнал. Дайте палец нагоре, щъркнете по един коментар, абонирайте се за мен и чао!